Здравейте, скъпи зрители! Вие сте с седмичното коментарно предаване на телевизия България 24 срещу течението. Едно тежко събитие от последните дни успя да измести от новинарския обмен дори войната в Украина, дори посещенията на Зеленски в Британия, в Франция, днеска той беше и в Европейския съвет. Става дума за земетресенията, серия от земетресения в Турция. Това, разбира се, е голямо нещастие. Просто само по круса може човек да изпита при вида на този катаклизъм. България помага. Това е прекрасно. Трябва да се помага. Няма да ви показвам руини, от които висят детски крачета, защото и това го имаше снощи по CNN. Но ще ви представя някои картини, така че да влезем в атмосферата на това събитие, да го усетим. Моята тема днес ще бъде: ще оцелее ли Ердоган след това, което се случи, тъй като знаем, че на 18 юни той се явява на избори. На избори, за да спечели първия от своите там 6 годишни мандати. Конституцията беше променена, така че да му даде възможност вече при новия обществен договор той отново да се яви и така да направи едно 32, 33, 4, 5 години управление. Нито един османски султан не се е радвал, като може би изключим Сюлейман Велики, не се е радвал на такова дълголетие във властта. Нека да покажем една снимка. Колеги, ще помоля първата снимка от фотоалбума. Ердоган, който казва, че Турция скоро ще бъде сред 10-те най-развити икономики в света. Това изявление той направи няколко пъти, например при среща с актива на своята партия, точно миналата година на 3 февруари. На какво е разчитал, аз не зная. Но ние знаем, че турският президент страда от свръхидеи. То ли ще прави Балканите отново неоосмански, защото по логиката на неоосманизма, когато те са били османски, са били център на света. И сега, за да станат отново център на света, трябва да станат неоосмански. Той строи Истанбул канал. Един канал на запад от Босфора, успореден на Босфора, чиято цел е, разбира се, да заобиколи конвенцията от Монтрео, така щото и американски, и въобще западни кораби да могат да минават през този канал в Черно море, без Турция да е отговорна за това. Това е целта. Не помня вече колко стотин милиона тона земна маса трябва да бъдат изгребани, може би вече са изгребани, и къде ще ги стовари Ердоган. Това е, между другото, голямо предизвикателство на проекта, който не е отменен, той в момента се изпълнява. По някое време се чу от към Аксарай, че тази пръст, тези скални маси ще се използват за създаването на изкуствени острови в Мраморно море. Изкуствени острови, на които ще цъфти някакъв бурен туризъм. Той направи, разбира се, тунела Евразия, това е тунела под Босфора, мостове на Селим Явуз, магистрали и така нататък. Според един доклад на турски геофизици и инженери от преди 2 години, от 2020 година, големите строежи са засилили риска от земетресения. Само че в този доклад, поне доколкото аз успях да проследя в българските медии, части от него бяха препечатани, там се говори за застрояване на градовете в Анадола, който в момента е поразен от този катаклизъм. Говорим за 10 провинции, сред които Газиантеп, Кахраман Мараш, Хатай и така нататък. Нека да пуснем всъщност, докато аз говоря, картина, само че с по-тих звук, колеги, да пуснем, например, Мараш 1. Говорим за Кахраман Мараш.
Това е едно от селищата, намиращи се в епицентъра на Труса от 7,8 по модифицираната скала на Рихтер. Тя се нарича моментен магнитуд. Погледнете какво нещастие. Тук се спасили един човек, макар и ранен. Хората плачат, прегръщат се. Но има други. Мъртвите, които вадят от развалините, биват наредени в физкултурни салони, в училища, увити в одеяла, в чершафи, каквото е попаднало, и там хората влизат, търсят и за своя ужас разпознават свои близки, включително и деца, разбира се. Можем да пуснем и третата част на Мараш, за да видите какъв студ е там. Значи, тези развалини в Мараш са... А това е предишната. Добре, нека и тази. Тези развалини са обледенени. Трябват ръце. Разбира се, трябва и техника, подемна, там, булдозери, багери, разбира се, трябва и фадроми, защото тези плочи, които са затиснали хората етаж след етаж, подобно на някакъв демоничен сандвич, те не могат да бъдат вдигнати. Те трябва първо с фадрома да бъдат натрушени и след това парче по парче извадени. Ето, той човек вика името на дете или на жена, Фатма, Фатма, жалко, че не се чу. Това е Кахраман Мараш. След малко ще видим и развалините, за които ви говоря. Тук един от потърпевшите казва: няма никой, това не може да бъде държава. Те денонощно викат. Между другото, тези, които са оцелели, денонощно викат и бавно умират от студ и от праха, от липсата на въздух. Това е истината. Това е едно детенце, което са успели да извадят, което вика в момента: а къде е майка ми? Трагични сцени, те вероятно ще бъдат още дълго време предмет на филми, на разследвания. Аз допускам, ето го човека, който казва, че това не може да бъде държава. We are finished. Свършено е с нас. Свършено е с нас. Предполагам, да, благодаря, колеги. Сега можем да пуснем и Мараш едно, за да видят зрителите. Ето, гледайте в какъв сняг и какъв студ трябва да бъдат вадени. Все едно дали са живи или мъртви вече. Няма надежда, разбира се. Предполагам, че и този път, както през 99-та година, голямото земетресение в град Измит, който се намира пък на другия край на Турция, в северо-западния край, на север от днешния епицентър на Мраморно море, тогава сградите падаха като къщи от карти буквално, защото се оказа, че те са строени без основи в много случаи. През 2003 година пак имаше земетресение около 6-та степен, 6,2-3, в Бингьол, което е в източната част на Турция, на края на Анадола. Там от около 130 загинали, 68 бяха дечица в един пансион. Защото, както констатира след това една разследваща комисия, в бетона е слаган някакъв мокър пясък. Пансионът е бил построен от пясък, каза един от тези, които коментираха, и децата просто са загинали вътре. Тоест, искам да кажа, че това, което застрашава в момента статуквото в Турция, са разследванията за корупция и за разследванията на строителната мафия, на турската строителна мафия. Тя е известна с това, именно защото Турция е като Япония.
Тя лежи на срещата на три тектонични плочи. Евразийската част, от която е Анадолската плоча, значи Евразийската плоча е огромна, това е цяла Евразия, и тя е на парчета. Едно от тези парчета е Анадолската. Тя се трие и блъска в Арабската, която идва от юго-исток. Срещу тях се движи Африканската плоча, която, казват учени, потъвала постепенно, това се нарича субдукция, потъвала под Евразийската. И всеки път, когато една от тези тектонични плочи рязко дръпне напред или назад, се получават земетресения. Учените твърдят, че са изчислили, че движението между Анадолската и Арабската плоча е, представете си, 24 мм годишно. Запомнете това число, след малко ще го коментираме. Долу-горе с толкова, с 2 см и 6 мм, твърдят, че се отдалечавала Северноамериканската плоча от Евразийската. Тоест, Атлантически океан те първо ще нараства. Така, аз не мога да разбера. Как е възможно и въз основа на какви изчисления ти определяш до милиметър как се движат тектоничните плочи? Нека да покажем напрешния разрез на Земята, колеги. Ако обичате третата снимка, ето го. Погледнете. Между 40 и 80 км е кората. Това е оранжево-жълтото по края, което виждате. Това е земната кора. Под него има една много светла жълта, лимонено-жълта ивица. Това е горната част на мантията. Кората заедно с тази част образуват литосферата. Именно тези огромни късове от литосферата ние наричаме тектонични плочи. По-тъмно-жълтата част е течната фаза на мантията. Там скалите при температури от 2000 градуса, може би повече, са разтопени и се движат. В синьо виждаме външното ядро, което също е разтопен метал, и в средата виждаме ядрото, което е една твърда метална топка. Да, благодаря, колеги. Аз искам да се върна на въпроса си. Как е възможно огромни късове, колкото континент или половин континент, с дълбочина или дебелина от 40 до 80 км да се движат така, защото нашите учени да изчислят движението им с точност до милиметър, 24 мм. А не може ли да предсказват земетресенията? Това е другия акцент, който искам да поставя тук в това предаване. Оказа се, че още на 29 януари един холандски геолог, забележете, той не е астролог, той е геолог, нека да го дадем, казва се Франк Хугърбийт. Той е публикувал едно видео, той ежедневно публикува видеа, в които казва, че между 4 и 6 февруари се очаква тъкмо в този регион силна сеизмична активност. Ето го това предаване. Той повтаря това на 2 февруари. На 2 февруари Франк Хугърбийт казва, че ще има земетресения между 4 и 6 февруари, именно в този регион, в Западна Азия. И той даже го посочва тук. Веднага някои хора се... Да, благодаря. Нека да дадем отново, ако искате, неговите постове в твит, които той преди земетресението публикува, а на 7 публикува и обяснението. Ето, рано или късно там ще има земетресение с магнитуд 7,5, твърди той, на 2 февруари. Като казва, че това ще стане в южна или централна Турция, Йордания, Сирия, Ливан. Е, аз по-точна прогноза, да, благодаря, по-точна прогноза от това смятам, че не е справедливо да очакваме от който и да било.
Вчера, 8-ми, по Евронюс имаше едно предаване на печално известните факт-чекари, които казаха, че това не е никакъв учен. Той преди правил прогнози, обаче те не се сбъдвали. То не се знае дали не са се сбъдвали, защото Земята, нашата планета, е още много млада, бурна, непокорна, тя е един тинейджър в Вселената, тя е само на някакви си 4 милиарда и 800 милиона години. Това какво са? Това са 4 милиарда и 800 милиона завъртани около нашата звезда, Слънцето. Тя непрекъснато се движи, там непрекъснато има вулкани, по 800 вулкана на година има, по 2-3 на ден, само че ние не ги виждаме, защото те изригват на морското дъно. Нормално е да има земетресения, 90% от които ние не усещаме. Така че той може и да е бил прав човек, а има методика. Той изчислява някакъв, доколкото разбрах, някакъв гравитационен градиент при пълнолуние. Знаем, че при пълнолуние имаме тогава, когато Земята е между Луната и, извинете, новолуние имаме тогава, когато Земята е между Луната и Слънцето, и обратно, когато Луната е по средата на пътя между, на правата между Слънцето и Земята. Той взема този вектор. Освен това, проследява и как са подредени, те са подредени на една линия, малки планети, като Меркурий и Марс, но и големи планети, като Юпитер, например, и като Сатурн. И оттам, не знам по силата на какви уравнения, по силата на каква логика, той е изчислил, че в този период, в тази част на Земята се очаква силно негативна дейност, казва той, силно сеизмична дейност. Това искам да кажа. Аз смятам, че когато не знаеш и не можеш да обясниш защо стават земетресенията, по-добре не отричай усилията на хората, които ето в случая на Франк Хугърбит са успели да предскажат, че ще има земетресения. Разбира се, отхвърлям други теории, например ХАРП, това антенно високочастотно поле в Аляска. Колеги, нека да дадем ХАРП. Ще ви покажа едни снимки от 2013 година, съм ги съхранила в моя компютър. Тогава стана ясно, че сега ще ви кажа къде е ХАРП. На 10-я слайд, колеги. ХАРП, такива антенни полета има и в Русия, и в Норвегия. Ето, виждате ги, там са останали само няколко фургона, в които живеят охранителите. Още 2010 година, твърдят американците, те са прекратили дейността на тези съоръжения и са ги консервирали. По принцип, те трябва да се занимават с изследване на северното сияние и на други, вероятно, явления и процеси в ионосферата, чрез излъчване на свръхвисоки частоти. Отново подчертавам, такива антенни полета има и в Русия, в Норвегия, може би има и на други места. Някъде бях срещнала, че ги има някъде към Антарктида, къде? В Аржентина, вероятно. Такива въздействия не могат да предизвикат земетресения. Но може би има гравитационна сила или гравитационни сили, които при определен комплекс от условия, например засилено триене или движение на тектоничните плочи, могат да предизвикат такива разрушения. Това мога да кажа, това поне аз си обяснявам за тази серия от разрушения. Още повече, че след първото 7,8 по скалата, модифицираната скала на Рихтер, след това имахме още 3 или 4 земетресения. Второто
с магнитуд 7,5 посред бял ден. Ние за това виждаме как падат сгради. Може ли да пуснем, колеги, девето видео, ако обичате, да видите как падат сгради. Защото те падат, те са били подкосени още при първото земетресение, но при второто, което стана 9 часа по-късно, на 7, не, всъщност на 6 към 10 часа, те вече, трябвало им е само лек трус, за да рухнат. Тук строителните компании, които са строили тези сгради, ще трябва много дълго да пишат и да обясняват. Възможно е да се стигне и до по-тежки присъди. Ердоган и неговото правителство, неговите медии твърдят, че това са сгради, строени до 99-та година, до Измитското земетресение, когато критериите и стандартите били повишени. Ние обаче виждаме нови магистрали напукани и сравнително нови сгради, които падат поради слаби основи. Както вече споменах, в Измит се оказа, че някои сгради са строени фактически без основи. 2 метра основа не е основа. Други са строени с много слаб бетон, който е съдържал огромни количества морски пясък. Какво имаме, ако теглим чертата? Имаме едновременното действие на една корумпирана строителна общност, от една страна, и второ, в район, в който тресе почти толкова често, колкото тресе и японския архипелаг. Такава е съдбата на Турция. И не от сега. Се знае, че там непрекъснато люлея. Още 557 година император Юстиниан е бил поразен от едно такова земетресение, което е разрушило фактически Константинопол. Той след това е издавал укази и той е правил стандарти, норми и така нататък, но земетресенията не престават. Даже още преди страшното земетресение от 557 година, още 539 година имаме разрушителни земетресения в Източната Римска империя. Нека да видим Ердоган в Адана. Не, първо чакайте да пуснем Урфа. В Урфа бях аз лично поразена как хората знаеха, че сградата ще рухне и стояха пред нея и чакаха. Колеги, нека да пуснем Урфа. Урфа, скъпи зрители, е някогашния град Едеса. Гледайте какво става. Така, някога в този град е имало много арменци, които през 1915 след 1915 година така внезапно са изчезнали. Така, искам да пуснем Ердоган, ако обичате, в Адана. Моля, колеги, където ето го. Малко по-високо звука, обаче звука. And while visiting some of the worst affected areas on Wednesday, he did admit that they had encountered some problems. Elbette. Certainly there have been shortfalls. As the conditions have become clear, it is impossible to prepare to face a disaster like this. The opposition leader sees things differently though, blaming the president for the destruction. There is only one person responsible for this catastrophe, and that is Erdogan. For 20 years, he has failed to prepare the country for earthquakes. Много от тези репортажи поставят въпроса: къде е турската армия? 500 000 армия. Ние не я виждаме сред развалините. Затова, когато започвах предаването, казвах, че добре е, че България помага и там трябват ръце. Защото за да се спасят или да се избавят, то вече няма надежда, но поне до сега развалините се местят на ръце.
Защото ако вдигнеш с машина някое огромно парче бетон, можеш да убиеш хората, които са вътре. Разбира се, много тежко поразена е Турция. Може ли да дадем Алепо? Колеги, ако обичате Алепо. Има една сграда, която пада. Но в репортажите от Сирия виждаме само картини от провинция Идлиб, където бяха концентрирани главорезите, джихадистите след влизането на Русия и съвместните сили на Русия, Сирия със съгласието на Турция. Ето как пада сградата в Алепо. В покрайнините на Алепо. Освен този кадър, не можах да намеря други кадри в западните медии на разрушенията в Алепо и Латакия. Гледаме само тъй наречените бели каски в провинция Идлиб. Белите каски, както знаем, са една военизирана група, създадена от британци, които инсценираха уж отравения на населението с хлор. Тоест, те са абсолютно компрометирани. Аз на нищо, което излиза от белите каски, не вярвам. Не вярвам на кадри, в които те позират, вдигнали някакво голо бебенце и твърдят, че той е още с пъпната връв от майка си и те го спасили. Дано да е истина. Дано, но не вярвам. И така, ако искате, колеги, нека да пуснем зрителите. Аз искам да задам следния въпрос. Като тема на вашите коментари, скъпи зрители. Харп не е. Холандският геолог също имал грешна методика. Хубаво. А може ли от взрив, подводен взрив, да се получи земетресение? Оказва се, че може, въпреки че така, традиционната наука го отрича. Ако влезете в която идея енциклопедия, ще прочетете, че да, един подводен ядрен взрив, то не е нужно да е ядрен, но дори и да е, може да предизвика множество толкова малки земетресения, че нямало да се усетят. А какво намираме тук? Едно известие от 3 септември 2017 година. Ядрен опит на Северна Корея предизвикал земетресение с магнитуд 6,3, което е сериозен трус. Оказва се, че когато Северна Корея прави ядрени опити, те предизвикват силни земетресения. Ако е друг обаче, представете си, били много малки земетресения и не може ли да предизвикат подобен катаклизъм. Имаме зрител. Здравейте, госпожо Ташева. Много ми е приятно, че ме виждам. С много уважение. Виждала съм с вас, когато бяхте в една друга телевизия. Няма значение. Ами и друго казват, че където и да влезне друга държава, както примерно Русия по Крайна, както примерно Сърбия са бореща за Косово, те са фашисти и са нападатели. Влезне ли англосаксонците и Америка и НАТО, те са спасители. Това мисля, че го знаете много добре. Да. Искам да ви благодаря от сърце за всички неща, които казвате, защото вие много добре осведомявате българите и понеже спряха телевизиите, моля ви да ни насочите в някое предаване и там какво се случва с войната в Русия. Да ни насочите към това как така фон дер Лайн не осъди Европейския съд за това, че с мъжа си принуди държави като и нас. Нали знаете, 1 милион и колко хиляди стоят ваксини, които ще бъдат изхвърлени. Други са накарали да даваме там на малки държавици, на съседни държави и ние сме платили 350 милиона, от които нищо не е ползвано в България. А сега същата госпожа са си позволили с тяхното нахалство да ни принудят да се произвежда в България от тези инсекти и до 18 години децата няма ли право да ги едат и хора, които имат алергии, нямат право, защото ще умрат. Ами къде пише, че има инсекти, че децата до 18 години го четат? Взима си вапличка, взима си нещо или алергичният човек си взима и си умира.
Много ви благодаря за всичко, което правите, и друго нещо, което се носи, за, освен за тия нападатели, че само тия, като нападнат Сирия, Ирак, там Сърбия, те са спасители. А всички други, които следват преди тях, са окупатори. Още нещо някой път да ни разясните. Ще се спаси ли България от лапите на тези грабители? Ще се извържим из златото, здравеопазването, дечицата, обучението? Ще се спасим ли от тези грабители на водата ни, на тока ни и на всичко? И България ще бъде ли? Вие сте прозорлив и много мъдър водиш. Благодаря ви, Бог да ви пази и да пази България. Благодаря ви много, госпожо, за сърдечните думи към мен, дано да съм ги заслужила. Дали България може да се спаси и какъв път има към спасението, е наистина голяма тема. Обещавам ви да я направя с, разбира се, гост, уважаван коментатор и прогностик. Само ще кажа, че упоритото желание да отричат, че подводен взрив не може да предизвика земетръс, защо навява съмнения? То не е необходимо този взрив да размести тектоничните плочи или да направи по-широк разлома. Той може да е онова малко предизвикателство, он е малък стимул, който да задейства тези процеси в земната кора. И самия факт, че всички ядрени опити до сега са засичани именно в сейзмологичните лаборатории на света, показва, че ядрените опити под вода предизвикват земетресения. Имаме зрител. Добър вечер. Добър вечер. Радвам се, че го виждам отново на екран. Знам, че сте много добър организатор, освен това сте, освен журналист, знам, че сте и физик. Ако да. Не бъркам. Значи, по-добре сте от мен и от много други хора наясно какво може да се случи с тези ядрени взривови. Вероятно има такава възможност, но кой знае сега, може пък и самата природа да предизвика това земетресение. Но виждате от началото как земетресението беше само в Турция, в Сирия го нямаше. Нали? Медиите тръгнаха веднага да говорят само за Турция, като че ли в Сирия не е станало земетресение, защото там стои друг човек, нали? Башар Асад, да. Диктатор. Да. И вече отразяват сега, вече от кумова срама, ето и нашия български Червен кръст. Т.е. не трябва да се интересува кои какви са като политика, трябва да помага навсякъде. Как се помага в Турция, така трябва да помага и в Сирия. Аз така мисля, нали? Мисля, че така. Правилното е така. Не са политическа организация Червения кръст на България или пък на други страни, но знаете как е. Както каза предишната госпожа, англосаксонците, където са отишли, те са освободители, пък всички останали са. Да, прасте, това не им прави чест, да. Те предават от Сирия само от Идлиб, където са техните хора, сирийските бунтовници. А не отидат до Латакия и до Алепо да видят, че там 240 и колко училища са сринати. Няма ги, не използваеми. Жалко за тия хора, но виждат, че и в Турция е сериозно положението, наистина. Сега не знам защо я няма турската армия там да помага, нали, да се включи в освобождането на затиснати хора. Не знам, по всякакъв начин би трябвало да се включи. Не знам защо я няма. Нямам понятие. Ами аз, между другото, докато ви слушам, ще помоля колегите да пуснат пожара в пристанището на Искендерун. Между другото, може би турската армия, аз допускам, ето погледнете за какво чудо става въпрос, изгоряха стотици, може би повече, контейнери. Самото пристанище, основите му, специално на този терминал, са вече компрометирани. Те трябва да бъде разрушено и отново построено. Възможно е турската армия да се занимава с охраната на подобни стратегически обекти. Искам да ви покажа сега, ако зрителя още на телефона, и АЕЦ Акую. Колеги, ако може. Тя се намира в АЕЦ, тази
АЕЦ, която Росатом строи на брега на Средиземно море, която попада в зоната на земетресението. Малко по-далече, но не е много по-далеч от Хатай, например, град, център на провинция, който също има тежки разрушения. Сега, вчера Министерството на отбраната на Турция съобщи, че са успели да потушат пожара в Искендерун и че ядрената електроцентрала, която е построена наполовина, там още няма радиоактивни, няма активни зони, че тя е непокътната. Това е малко прибързано заключение, съгласете се, защото сега е непокътната. Тя още не е и построена фактически. Но самия факт, че в този регион, като вземем Бингьол, земетресението 2003 година, като вземем сегашните земетресения, те показват, че тя се намира в силно сеизмична зона. И дали е разумно точно пък там да се строи ядрена електроцентрала. Така, имаме... Не знаем, кой са централата, да? В Фукуяма ли как беше в Япония? Да, Фукуяма. Там, знаете, Япония по принцип е силно сеизмична страна. Там обаче как ги строят тия централи и там стават аварии, естествено. Благодаря, че ме слушахте. Благодаря ви и аз. Между другото, за Япония имаше също съмнение дали има земетресение. Има, да, добре. Но ние имаме сгради в Япония, които се небостъргачи, които един от тях поне се беше извил на буквата S при едно много силно земетресение. След това строителната фирма, инженерите, архитектите станаха милиардери, защото това е страхотна реклама. Такова чудо, каквото имаше 2011 година с цунами и с... Колеги, може ли да покажем двата въртопа, които се образуваха дни след труса в Япония? Ето, погледнете тези въртопи, които засмукаха. Това е един световно известен кадър. Може да го видите и на видео. Показва как поглъща един кораб, който се не е успял да се добере, макар че брега е съвсем близо. От какво се получиха тези въртопи? Ние до сега не сме получили смислено обяснение. Да, аз съм физик, но аз се занимавах, когато работех по специалността си, с поведението на електронния газ на интерфейса силиций и силициев двуокис. Физиката се занимава с чудовищно значими неща. От микрокосмоса, от кванта до астрофизиката, до далечните планети. Затова не говорим за физическа наука, а за физически науки. Както говорим и за медицински науки. Както един очен лекар не може да прави операции на, примерно, не може да бъде ортопед или коремен хирург, така и физиците сме профилирани, за да можем да изучим своята област. Затова аз не смея да твърдя какво трябва да бъде обяснението. Нека да се обадят геофизиците. Те това правят цял живот. Те с това се занимават. Това е техния живот. Да кажат защо, след като не могат да обяснят защо не могат да прогнозират земетресения, пък са изчислили до милиметър как се движат тектоничните плочи, защо не признават методиката като на този холандски геолог, който ви показах. Имаме ли зрител? Ало? Да, здравейте! Здравейте, госпожо Ташева. Много ми е приятно да ви видя и моите уважения поднасям към вас. Благодаря. Госпожо Ташева, аз не съм специалист, и не мога да говоря компетентно за конкретните драматични събития. Но си давам сметка, или поне аз така мисля, че това е големият ни избор и изпит в живота. Сега се разбира кой все още е запазил човека в себе си и кой е деградирал. И за съжаление хора с огромни претенции, че ни ръководят и на европейско ниво, и тук в България са забравили елементарната човещина. Аз съм потресена от това как непрекъснато правя оговорката, че изключително се чувствам на турците, на децата им, на семейството им, ако щете и на държавата. Но сирийците, какви са те? Второ качество ли са? Ма как може такова нещо?
И искам да помогна с каквото мога. Говорим си с приятелки и вчера слушам в предаване на Мартин Карбовски с млад сириец. Оказва се, че няма път, има санкции, че тая зона е така заета, пък другата не знам каква била. Значи ние знаем, че там умират хора. Не само тези, които са под развалините, а малки дичица. И хора обикновени такива, дето, нали, не гледат от високоридови граждани. Умират без храна, на студа, без елементарни условия и помощи. Помагат им държави, за мое учудване, приятно Израел, Иран и другите около тях. Но защо не се говори, защо аршина не е еднакъв към вас, към мен, към останалите? Това просто е човешко нещастие, да, огромно. Да, прави сте, да, разбрах и госпожо, и така е, да. Мисля, че това е големия изпит моя, вашия и на всеки, да, от нас. Да, приятен ден. Благодаря ви, благодаря ви много. Между другото, от 96-та година би трябвало да действа един договор за всеобхватна забрана на ядрените опити, които, както мисля, подсказах в това предаване, предизвикват земетресения. Или ги ускоряват. Или ги правят още по-мощни. 96-та година е открита процедурата по подписването на присъединяването на държавите членки към този договор. България ратифицира този договор 2000-та година. Сега ще ви прочета кои държави отказват да ратифицират този договор. Да, Франция, Британия и Русия са го и подписали и ратифицирали. Някои са го подписали, но отказват да го ратифицират, което го прави недействащ. Вижте кои отказват. Китай, Индия, Иран, Израел, Северна Корея, Пакистан, Съединените щати и Египет. 8 държави. И тъй като трябва да има 44 ратификации, а такива все още няма, този договор не задължава никого. Това са държавите, които, тези 8 държави, които трябва да бъдат подозирани, че не са ратифицирали този договор международен, тъкмо защото имат намерение да правят такива опити. Имаме ли зрител? А колкото до Сирия, искам да добавя, да допълня само госпожата, да, организацията Лекари без граници поиска настоятелно от Турция да отвори още 2 пункта на границата си с Сирия, защото откакто тя построи тази 6-метрова бетонна, железобетонна стена, дебела половин метър, охранявана, разбира се, с дронове, с дириджабли и така нататък, от тогава само един КПП работи. И естествено, че помощта не може да стигне до Латакия, до другите градове, поразени в Сирия. Да не говорим, че за да стигне до тях, тя трябва да мине през Идлиб. Та е непризната провинция на бунтовниците, враговете на Башар Ал-Асад, и те ще я спрат. Единственият начин да се достави помощ на Сирия е с кораби до Латакия, друг, или Тартус, който също е поразен. Друг начин аз поне не виждам. Имаме ли зрител? Ако нямаме зрител, да приключваме предаването. Скъпи зрители, очаквам ви следващия четвъртък от 17:15 часа. Тогава вече ще разговаряме за последните развития, тъй като наближава първата годишнина от войната в Украйна. Тогава ще разговаряме за последните развития на това бойно поле. Между другото, на 22 февруари Европейския съюз обяви, че ще се съберат всички лидери в Истанбул, така твърдяха, сега не знам дали няма да се промени това решение, ще се съберат в Истанбул, за да отбележат първата годишнина от войната в Украйна. Дали ще ги приеме Ердоган, аз се чудя. Но
що е време напред, пред нас е. Довиждане, скъпи зрители, останете с предаванията на телевизия България 24.